Видим дали сте ориентирали правилно в урока и дали сте се справили с задачката. Но тя е само първа, така че ще ви дам шанс на следващите, като продължаваме към втората. Искам да ми разкажете, няма да ви карам да пишете, само да ми разкажете за дивия и за домашния заек. С помощта на картинките може да ги разгледате. Те са към втората задачка в учебника и да ми кажете и какви разлики откривате. Също така, като ще ви дам малко време да си помислите, след това с дигане на ръка, кой каквото иска да каже, може да се включи. Ето тук, както виждате горе. Ето да видим кое зайчико е на снимките. Точно така, бялото зайче е домашно, а кафявото е диво. Продължаваме към следващата задача, в която трябва да обсъдим кога и как човекът помага, но този път на дивите животни, а не на домашните, които си отглежда. Както виждате, тук има картинки, които ни помагат, примери, но бих искал вие да ми дадете още такива и да обсъдим как бихме могли да помагаме и ние самите. Ето тук виждате как хранят такива, които си нямат дом. Дават им да пият водичка. А сега продължаваме към игрите. Много добре се справихте с задачите в учебника и затова е време да поиграем, като първата задача в тази игра ще е дидактическа. Тоест ще стоим на местата си, на чиновете и ще играем с карти. Ще излиза само по един отпред. Правилата на играта са, тук съм ви приготвила карти с различни животинки. Като искам да се разделите на групи и по един човек от група да излиза тук отпред при мен и да си тегли карта, която обаче да не гледа, а да обърне изцяло и само към класа, без да надничате. И вашата група, хората от нея, ще трябва да ви обяснят какво виждат на картата и кое животно сте вие всъщност, какво ви се е паднало. Искам да не викате един през друг, спокойни да се изчаквате, да обсъдите, всеки да каже някакво предложение. Нещо, което би помогнало на човека, който е отпред, да си познае картата, която му се е паднала, но без да поглежда каква е всъщност тя. И накрая също така ще искам да ми кажете от коя категория е животното ви. От дивите или от домашните, групата, която е познала по-бързо, повече печели. Продължаваме към следващата игра, за която вече ще се пораздвижим малко. Също ще имаме карти, но този път ще ви дам да си ги видите, но само вие. Няма да обсъждате с другите, искам да сте внимателни, да не се бутате, защото включва ставане и отиване другаде в класната стая. Като бих искала, аз ще ви раздам, за да не минавате всеки отпред, да си взимате, ще ви раздам от тези картички с животинките. И каквото животно ви се падне, трябва да застанете от съответната страна. Както видяхте, в картите имаме и диви, и домашни животни, но домашните не са само домашни любимци. Имаме и такива, които живеят във фермата, и такива, които в къщи. Така че давам на всеки карта и вие
веднага каквото си помислите, че е това животно, отивате от дадената страна съответната, която се намира, като да кажем, че от към вратата на класната стая ще застават тези, които са им се паднали домашни животни, а до прозорците ще са тези с дивите животни. Който обаче обърка, застане на грешното място, изгаря. Играта за него приключва. Сега е време и за малко самостоятелна работа. След като си поиграхме, искам да се успокоите, да се съсредоточите и да си седнете на местата. Като ще ви раздам листче, тестова бланка, която няма да е задължителна оценка, не се плашите. Искам просто да се съсредоточите, да си помислите, да си спомните какво говорихме през днешния час и да погледнете кои животни какви са. Както ви казах, те не са само домашни и диви, а към домашните спадат и тези, които живеят у дома, домашните любимци, и селско-стопанските, които гледаме на село, във ферми и така нататък. Това искам да си помислите много добре и на листчето отдолу сега ще ви раздам тези листчета. Да напишете под всяко животно, дали живее във фермата, дали е диво или е домашен любимец. А за тези от вас, които се справят по-добре, сега да имате и мотивация да решавате, ще бъдат поощрени, разбира се, но само за тези, които са се справили без грешка. Да работите чисто, внимателно, без да драскате, без да преписвате. Това е самостоятелно да видим кой какво е научил. А сега продължаваме и с работата в учебната тетрадка. Докато си я направите, аз ще ви погледна тестчетата. Тук имаме кратки текстчета, които трябва да допълним с думите диво или домашно на празните поленца, които са ни оставени. Искам всеки от вас отново самостоятелно, после ще обсъдим и ще проверим и ще ви покажа как трябва да са, за да видите дали са ви верни. Но преди това искам да си ги помислите, прочетете всеки за себе си по-отделно, без да нанича при другарчето. Така че ви оставя малко да помислите. Аз ще разгледам тестчетата и след това ще ви покажа как сте се справили. А ето го и отговора на първата задача. Както чух при проверката, повечето сте се справили доста добре. Трябва да бъркаме, както ви казах, това, че кокошката живее навън в двора, не я прави дива, защото тя е селско-стопанска, а те спадат към домашните животни, към тяхната групичка, така че няма да ги бъркате. Не всички домашни живеят у дома. За някой дома е фермата. Много добре се справихте. Както ви обещах, ще поощря и по-активните и тези, които си направиха тестовата работа без грешка. Много се радвам, че има и такива, които са слушали и са запомнили какво сме говорили в днешния час. А сега ще ви дам малко по-интересна и креативна домашна задачка. Тя ще е втората задача от учебната тетрадка на същата страница 16. Там ще трябва вие да си изберете животно, което да проучите и да напишете неща за него, като също така има поленце празно. Вие ще си видите в тетрадката, където може да го нарисувате или да залепите негова снимка. Оставам на вас да си изберете кое животно искате да представите, а следващия час
родинознание, ще го направите и пред класа, като ще дам шанс на всеки от вас да мине отпред и да прочете какво е написал, кое животно си е избрал, какво го е впечатлило за него, факти, всичко, което сте запомнили, научили, разбрали за съответното животно. Така че искам да продължите да се интересувате така, да обръщате внимание и да се грижите за животинките. Както научихме, те са различни видове, падат на няколко групи, има и домашни такива, и диви. Домашните са тези, които се отглеждат от човек, без значение дали вътре в къщи или на двора, на село, във фермата, а дивите са тези, за които дома е навън, гората, джунглата и така нататък. Радвам се, че работихте старателно. Браво за това, продължавайте все така. И това беше днешния урок.